Сенши 33 Гранд При в полутежка категория. 5 септември. Плажът отново ще се превърне в арена за бойци от цял свят. 8 претенденти ще влязат в битка за титлата, но само един ще се издигне като първия шампион на Сенши Light Heavyweight Гранд При в категория до 95 кг. 3 супер битки по правилата на КВЮ Full Contact ще допълнят екшена на ринга. 5 септември, 19:30 часа. Курортен комплекс Свети Константин и Елена до ресторант Море. Билети в мрежата на eventim.bg. Гледайте на живо по България On Air, Max Sport 1, Thriller TV и Диема. Или онлайн на boец.bg, boец.com, kwunion.com и Kyokushin Karate News. Това не са просто битки. Това е Сенши 33.